Премиерата на документалния филм «Танцът на пингвините» събра на 16 октомври в кино Модерен театър в Панагюрище почитатели на документалното филмово изкуство. По този начин бе отбелязана и 75-та годишнина от рождението на професор доктор Лъчезар Цурков. Може би най-ценното нещо, което той ни така остави, е тази вяра и този пример, че тук в малко Панагюрище, в малка България, могат да се случват проекти и неща на световно ниво. По този начин той вдъхновява и фондация Лъчезар Цурков да потяга ръка за патриотични проекти в сферата на образованието, на здравеопазването, на културата и с мотото да ухилява така, както той ни ухиляваше. Своите вълнуващи дебютни танци в бизнеса започват победителите в инициативата за стартиращи предприемачи Бейс, подкрепена от Асарел Медет. Искам детето ми да остане в България. Това мотивира победителката Татяна Пенчева. Подгласничката Икунка Кришева пък споделя, че нейната вкусна продукция вече е летяла чак до Дания и Англия при почитатели на панагюрския тутманик и вкусните нашенски погачи. Частите и възлите на багера Липхер, който вече се сглобява в ремонтна площадка в Асарел Медет, пристигнаха от Франция. Според експертите, машината има много предимства, тъй като е бърза и маневрена. Имаме голям опит с багерите Липхер. Имаме работещ същия багер в рудника. Доста добре се представя. Лесен е за местене. Кофата му е 15 кубикова. Ценното за тези багери е, че по-голямата част от компонентите са взаимозаменяеми. Този модел е добре познат на операторите и ремонтния персонал в предприятието. Добре позната е и носителката на Дриновската стипендия. За втора поредна година отличието, обезпечено финансово с 2000 евро от Асарел Медет, отива при Натали Калпакова, която учи информационен дизайн в австрийския град Грац. Чаровната млада дама вече прилага на практика вдъхновението и знанията си в участието в проекти в цял свят. Тя не успя да получи лично своето отличие, но благодари за наградата чрез специално писмо. Бих била щастлива да има възможност да работя по проекти за моя роден град Панагюрище. В града, в който съм роден и израснал и от който съм започнал да опознавам света. Града, който подкрепя младите, амбициозни и талантливи хора. Града, към който чувствам толкова много обич и гордост. Благодаря ви още веднъж от все сърце с уважение и благодарност, Натали Калпакова. Своето моментно вдъхновение намериха в рудника Сарел колегите от Асарел Инвестмент. Те бяха впечатлени от мащабите на рудника, а двама от тях запечатаха спомена си с селфи, изобразяващо сърце на фона на мината. Само 3 дни по-късно в дружеството пристигнаха видни предприемачи, членове на Reform Union, чийто ръководител е Димитър Цурков, председател на надзорния съвет на Асарел Медет. Неговият предшественик Илиян Василев сподели след визитата си, че асарелци са тихите герои на България. Спортният герой на изминалия месец се нарича Илия Воденичаров, състезател на клуб по тенис на маса Асарел Медет. Тенисистът в тандем с панагюрица Георги Евтимов, играещ за Стоян Строй Пловдив, достигна до сребърния медал на двойки по време на държавното първенство за юноши до 18 години, проведено в Горна Оряховица. Друг тандем, поетесата Павлина Йосева и музикантката Надежда Цанкова събраха любителите на хумора в бар Мустанг, за да видят спектакъла «Убавото на лошото». Инициативата бе на арт клуб Асарел, а гостенките с много ирония актьорски талант върнаха почитателите си към актуални теми от ежедневието. И много дим, и гъста тишина. Ежедневието на работещите в Асарел Медет влезе в фокуса на първото виртуално издание на инициативата на българската мрежа на глобалния договор на ООН. Гордея се с труда на моите родители. По време на събитието, обединил 10 водещи компании в България, бяха представени професиите на минния спасител, рудничния диспетчер, шофьорът на 130-тонен специален автомобил в рудника и монтьора на електронно производствено оборудване. Специално за инициативата свои видеоклипове бяха подготвили 13 деца, които разказаха за професиите на родителите си, които работят в Асарел Медет. Децата ни подариха много усмивки, а през ноември ние ще ги зарадваме с томбола и много награди. Още за тези и много други новини може да прочетете в октомврийското фирмено издание.